И здравейте хора, аз съм The Pro Gamer BG и сега ще снимам отново клип на компютър. Този път има мишка. Ето я мишката тук. Да, тук е мишката. Вижте приложението, с което снимам. Debaloot, видео, Capture, софтуер. С него се снима. Може да също така да си го направите и с цветове. Мишката като натиснете, като я мърдате да има цветове, като натиснете да има също един цвят с ляв бутон и с десен бутон също да има различен цвят. И сега в този клип ще ви покажа един туториал как се изтегля мод, т.е. как се изтегля мап и се поставя на Майнкрафт. Трябва обаче за това да имате играта Майнкрафт. И нека започваме. За началото на този туториал трябва да отидете в Mozilla Firefox. И влизате в Mozilla Firefox. Чакайте, че мисля, че нещо ми бъгва. Чакай. Да. Сега чакай, трябва да махнете и готово. И като влезете, пишете на английски. Сменям си езика. Пишете Minecraft. Оп, аз не пиша. Пишете Minecraft Maps. Пишете Minecraft Maps. Казах ли, че съм да Pro Gamer BG, май да. И излиза първото. Minecraft Maps. Има и други сайтове, обаче аз сега ще снимам на това. Ето тук има други сайтове, Puzzle Maps и така нататък, обаче това е за всичките мапове. Влизате в този сайт. И Minecraft Maps. И тук имате различните видове работи, видове мапове. Тук има Adventure, който е разделен на няколко части. Мисля. Adventure. Чакайте, че нещо бъгва. Трябва да зареди. Adventure разделен на 4 части. Паркура си е само едно. Survival също. Пъзелите са на 2. Minigame също на 2. Builds на 2. Команди и More. И така може да търсите. И сега примерно ще ви покажа за това. Elevation, Acceleration, как да се свалите мода. Ако търсите Search for Maps или два плеера, то това е. Аз ще се сваля 2, защото вече имам едно. Тук не го намирам, така че трябва да наведете в Search. И пишете. Примерно, който мап искате, но трябва да му знаете името. Ето. Трябва, примерно за този мап, Elevation Acceleration 2. Аз искам Elevation Acceleration 2. И аз имам много светове, ще ви ги покажа. Ето, Search Elevation Acceleration 2, открити са 2, защото има 2 Elevation Acceleration. И това е Elevation Acceleration 2, а това е само Elevation Acceleration. Сега аз ще изтегля Elevation Acceleration 2, защото имам едно. И така, Elevation Acceleration 2. Ето това е самата карта. И отивате на Download Map. Натискате Download Map, за да си изтеглите мапа. И ви излиза ето това нещо. Тук нищо не правете, ами натиснете просто добре. Натискате добре. И чакайте. Пак трябва да го направя. Тук влизате и не пипате нищо. Не, то вече е готово. Тук се излиза синята стрелкичка и я натискате. Ето, влизате в отваряне на файл
И тук проверявате дали е тук. Не, това няма нищо не правете. И тук е. И излизате от тук и отивате на... Ето е мишката на Download Map. Отивате тук надолу на файлове. На файлове. Майко, колко файлове отворих, бе? Няма значение. Така, отивате на изтеглени файлове. Elevation Acceleration 2. Ей така. С десен бутон на мишката. И го отваряте. Аз поне така го правя. Търсите изражи. Отивате на локален диск. Това го махате. Преименувате локалния диск. Ей така. Процент. Чакайте. В контрол ли бе? То Shift. Процент. Shift и... Да, процентите. Shift и 5. App Data. App Data. Извинете за тук. Само ще ви кажа едно нещо преди да започне. App Data и това. Ето Enter. Само ще ви кажа, извинявайте, че се чува по-силно и че се чува въздуха. Обаче съм с друг микрофон, известно време ще снимам с него, а може и постоянно да снимам с него. Не знам, но със сигурност това ще се случи. Да, ще снимам. Може и да не снимам с другия микрофон, защото това се чува по-добре. И така да продължим. AppData, Minecraft, и тук имам папката Minecraft, отваряте я и търсите Saves. Аз имам много, влизам тук. Вижте, ето един мап Elytrafall и Elevation Acceleration и трябва не да натискате тук, ами ей тук, някъде извън това. Натискате десен бутон и натискате поставяне. Ето го Elevation Acceleration, натискате десен бутон върху него. Разархивирай в текущата папка. Като е готово, търсите го, пак натискате десен бутон и го изтривате, защото не ви трябва. И като сте готови, излизате, отивате на Minecraft. Ето Minecraft. Хора, ей сега ще се върна, но преди това, ей сега ще се върна. И добре хора, Майнкрафта зареди. Извинете, че бъгва така, обаче ми бъгва от известно време, но пак работи, нали? Вижте, трябва версията ми е... Която ви е версията? Моята е 1.10.2. Натискате Play. Чакайте само, че при мен ми бъгва и трябва няколко пъти да го натисна. Майко, бъгва ми много жестоко. Това отдавна се случва, но при мен пак ми работи, не е проблем. Ще ви пусна клип, ще спра на пауза и ще ви го пусна сега, като е готово. И добре хора, готово е. Извинете ме, че съм си го пуснал на малко, обаче така беше отдавна. Тук на гръцки. Влизате най-горе в синглплеер, ето го Elevation Acceleration или Elytrafall. И отивате най-отдолу. И ето ви го, Elevation Acceleration 2. Пускам го, да видите, че е той. Може и FPS да не ми тръгне много, но компютъра ми не е компютър, ми е лаптоп, така че нормално за лаптоп. Чакайте, че... И ето Elevation Acceleration 2 мапа. И ето created by еси кой. Тук, така. Тук вече... Ето тук... Това няма да го показвам сега, ще ви го покажа в епизодите, когато ще играем с Криси, вие го познавате. Той участва в моите клипове. И ще играем двамата. И добре хора, това беше едно кратко туториалче как да си свалите мап на Minecraft. И да, общо взето, това беше. Хайде, ако сте изгледали клипа до края, оставете един лайк и се абонирайте хора. И аз бях DaProGamer BG и чао до нови срещи!